може би ще наделее този, който изпълни композициите си без груба грешка. Това ще бъде основното. Весела Димитрова, треньорката на швейцарките, вече познавате от началото на прякото ни предаване и от късният ни репортаж с нощи. Следващия отбор е на олимпийските шампионки от Русия, европейски шампионки за 2010 година. Оценките до момента: България 27,650, Азербайджан 24,325. За швейцарките очакваме оценка. Започват рускините. Лента на земята. Заплитане около тялото. И не само, тя пропусна една трудност с тяло. Доста голяма грешка. Красиво. Струва ми се, че това е едно от най-динамичните съчетания, които сме виждали в изпълнение на Русия. Така е. Доста динамично, но лично на мен ми се ще да има и малко повече усилие по отношение на синхрона. Един ансамбъл е атрактивен тогава, когато движенията се изпълняват в абсолютен синхрон. За съжаление, те се разминават.